Па трябва моментално, значи, да има добра цена производството, за да имат младите земеделци да имат мерък да работят. Ако нямат цена, няма ни да работят. Струмица е земеделски край, пощо сите избегават за странство. И сега редко са веки земеделци млади, ще останал то да работят. За 3 дена резелка никой не сака да работи. Значи за гарантиран откуп и добри цени. Да. На нас не трябва само за гарантиран откуп да има и пласман да има за робота. Добра цена да има. Сделката изпод 25 да не е на доля, не 3 денари. 3 денари, значи не можем ние сами да трошка да си ги покрием. А трябва ли държавата малко по-големо внимание за младите земеделци да обърне? Трябва, како не трябва. Нормално трябва дека гледаш от човек е млад, никой не сака да работи овде. Доста избегава пространство и... Ти нещо си користил от държавата, односно дали държавата нещо ти дала тебе? Нищо, въобще нищо. Още да ти кажем, истинно ми взимат. Що не съм робил откупа, ми взимат, ми сопират пари и що? Друго нищо. Не си аплицирал нещо за трактор, за нещо, някой опрема средства? Не съм, друар, не съм. Пощо не работам да кажеш, кой знам колко 10 декари. Работа ми... Не съм регистриран земеделец за тия работи и така натам.